Михайло, живо здраво всички зрители отново. Днес е втори ден от маршрута Коме Мине. Тръгнах от прохода Витиня, посока хижа Чавдар, връх е Трополска баба, след това Тетевенска баба, Вежен и най-малко до хижа Коза Стена ми се стигна. Днес ме чакат доста високи била, ще се скача до над 2000 метра. Снощи стана лек инцидент тук на прохода Витиня. Туристическата спалня не работеше. Стана прекалено тъмно да карам до хижа Чавдар. То аз можех, но не чаках да спусна тези красиви гледки. После спуснах до село Горно Камарци, защото ми бяха казали, че там има къде нощува. Но нямаше. И накрая викнах им приятел от Етрополе, тук им близък град на 20-30 км. Спах тях, тук ме върна до Витиня тази сутрин и продължавам по маршрута. Време е втори ден от Старопланинската приказка да започне сега. Тук са капини, които зверски дърат. Прибема. За щастие след около час и нещо би трябвало да излея на билото. И днеска цяло ще се движа по билото. Няма да има хръсталясване повече. Вижте за какво говорим. Къде влезна? Доста опасен маршрут е кой мине. Не само за вас, но и за колелото ви. Какви ли неща мога му се случат да го тръгнират? Малко меко возне по асфалта, сега съм на прохода на Рабак Монако и започвам изкачването към хижа Чавдар. Ето тук надясно. Около 20% на колен, двама натискам на първа. Едно от последните хръсталясвания за следващите два дена. Викат му копривите. Над хижа Чавдар. Може да не се минава от тук по принцип, но това е маршрута Коме Мине. Главен като вълк, все още карам към връх Баба. Много тежки терени са тук. Внимавайте много като минавате покрай хижа Чавдар. Те са три пъти, един на който минава през самата хижа, един между билото и хижата, един по билото. Този по билото в никакъв случай. Храсти, тръни, паднали дървета и камъни. Включваме се на билото на Балкана. Пред мен е връх Баба. Стърчи остро като връх Купена. Точно на това било по време на турското робство.
се е случила голяма трагедия. Над 700 българи са загинали тук от бялата смърт по време на поход през планината към село Буново. Ето го и връх Павлов далечината. Включва се между върховете Етрополска баба и Мирковска баба. Много баби тук, а един боб не са сготвили. След 30 км изкачване от Витина до тук, най-после спускане. Малко ми остана до прохода Кашана, където ме чака моят човек Александър Войводов. Ето поле. Положението в момента е следното. Днес мислих да стигна до хижа Коза Стена, но понеже тръгнах в 11 часа на обяд, много се забавих, минах през страшни джунгли, обърквах пътищата, сега е 3.30 след обяд. И ако тръгна към хижа Коза Стена, има вариант да замъркна горе по върховете на 2000 метра, което не е кой знае какъв проблем, но няма да мога да видя нищо и да заснема нищо. Така че има вариант да оставя сега на хижа Кашана и утре да продължим през тези величествени върхове, високи над 2000 метра. Сега ще го реша на прохода. И отново рамо до рамо с моя помощник и много добър приятел. Намирам се над рудника Елаците. Прохода Кашана. Това пред мен е връх Свищи пласт. 1888 метра. Много лесно се запомня. Там нагоре ми минава маршрута по билото. Ето го и най-големия рудник в България на Балканския полуостров. Приближен вариант. Имам приятел, който работи там и ми е казал, че тази дупка е дълбока около 1 км надолу в Балкана.